Здравейте и добре дошли в YouTube каналът ми. Аз съм Хел Левачки, за тези от вас, които не ме познават. Днешната тема е предимно въпросът, който нон-стоп ме питат в TikTok. Аджеба, как ми е толкова чиста кожата или моята скинкер рутина, какво използвам, защо го използвам и тъм подобно. Нека си представим, че тук има някакво страхотно интро. На първо място аз живея с мотото, че по-малкото е повече. И нека ви кажа защо. Аз имам този тип кожа, на който ако сложиш прекалено много продукти, просто нещата отиват надолу, ама рязко надолу. То дори не е рутина, защото не го правя всеки ден. Но без повече увъртане, ето и това, което използвам аз. На първо място имаме серумът с витамин С на Виктория, който е Age Pro. Него го ползвам поради една единствена причина и това са тъмните кръгове под очите. Няколко капки от това, когато естествено се сетя, което не е всеки ден, отдолу под очите и на клепачите, за да може да не изглеждам все едно съм била бушонирана. Второ място е нещо, което използвам при спешни случаи, но само единствено при спешни случаи. Хиляди пъти съм го казвала, това е кремът Acne Out на Biotrade, защото когато ми излезе някоя упорита пъпка, трябва по някакъв начин да се справя с нея и това е единственото, което на мен ми помага. В още по-редки случаи, когато кожата ми реши, че е суха или са ми излезнали прекалено много черни точки, използвам ето този крем, който е на Виктория. Надявам се да можете да го видите. Идеален е, защото когато кожата ми съответно е по-суха, хидратира, маха черните точки и матира много приятно кожата, което при мен понякога е проблем, тъй като кожата ми има такива изблици и решава, че трябва да се омазни. Нещата, които ползвам възможно най-често, когато се сети, се опитвам се подсещам, те не са нито под формата на крем, нито нищо, са въпросните хидролина и хидробиотик на Ina Essentials, които започнах да ползвам някъде от ноември месец. И да ви кажа честно, аз съм изключително доволна, защото ако не друго, хидратират ми кожата феноменално, почистват я, нали, все по-рядко вече виждам някакви пъпки да ми излизат и все по-рядко го ползвам, но за спешни случаи това е едно от нещата, към които прибягвам също, но гледам и ако се сета през деня да си мина лицето набързо с една от двете, идеално е. Причината, поради която гледам възможно най-малко неща и възможно по-рядко да ги използвам, е защото кожата ми привиква към тях. Което е проблем, защото в момента, в който моята кожа привикне към тях, започва да спира този ефект, който има дадения продукт и все едно абсолютно нищо не прави. Другият проблем, който аз срещам при прекаленото използване на даден продукт и прекаленото често използване на нещо, е, че кожата ми решава, че ще привикне към него и към това, което той прави и ако аз случайно не го използвам, кожата ми ще започне да се изрива. Това е една от главните причини аз да не съм, така да се каже, редовна в рутината, която ползвам за кожата си. Да, използвам едни и същи продукти, но не го правя всеки ден в момента, в който се събудя или преди да си легна. Повечето пъти в дните, които изобщо не ми се занимава, хващам, измивам си лицето с сапун и дотам. Приключваме историята, защото колкото по-малко продукти използвам на своята кожа, толкова по-добре и толкова по-здрава изглежда тя. Едно нещо, което е хубаво да отбележим, е, че всеки човек има различна кожа на лицето и при всеки ще действа нещо различно. Аз докато стигна до тези продукти, които в момента използвам, през колко ли неща съм минала, че да намеря това, което на мен ми помага най-много в ситуациите, в които имам нужда от него. Аз не съм дерматолог, за да ви дам най-добрия съвет за вашата кожа, но това, което мога да ви препоръчам е, може би да пробвате моята тактика, да изпробвате различни продукти и да видите кое ще пасне на вашата кожа на лицето, тя как ще реагира и по това вие да намерите това, което ви помага. Аз направих така и да ви кажа, това беше най-добрата тактика за мен, вместо да слушам кой ли не е, аджеба, това е най-доброто, това е най-лошото, не знам си какво. Доста продукти, които имам, са купени от магазини типа на Kaufland, от някоя просто квартална аптека, дрогерия и тъм подобно. Но преди мъч това мога да ви дам като съвет. Ако имате сходна на моята кожа, която е що-годе нормална, но на моменти е суха, на моменти е мазна, може да опитате продуктите, които аз пробвам, пък ако не са вашето, опитвате нещо различно, сходно към това и виждате какво има ефект за вас. Надявам се видеото да ви е било поне малко полезно и съвета, който ви дадох, наистина да ви свърши работа, защото за мен това беше най-доброто решение, което аз някога съм взимала за кожата на лицето си. Факт, тя винаги е била чиста, не съм имала толкова много проблеми с нея, но всеки е различен, с различен тип кожа, тъй че търсете вашето, а не разчитайте на рутината на някой друг и това, което той прави.
Естествено, пак ви казвам, ако искате, опитайте това, което аз правя. Ако ви свърши работа, супер. Ако ли не, давайте нататъка и се надявам да намерите скоро вашите продукти. Всички продукти, които ви показах, ще ги опиша по-долу в описанието на видеото, включително с местата, от които съм ги купила, за да можете, ако искате да ги пробвате, да отидете и да си ги вземете. Единственото нещо, което аз препоръчвам лично като продукт, би било на Biotrade Acne Out активния крем, тъй като това е нещо, което универсално действа на абсолютно всички за пъпки, черни точки и тъм подобни и го препоръчвам просто с две ръце. Това от мен и ще се видим следващия път. Чао, чао! Нека си представим, че сега има и аутро.